Здравейте хора, днес аз и мой приятел Иво ще отваряме стар дропове. Кажи здрави. Здравей, бе! Хора. Ще отваряме стар дропове първо от моя акаунт. Живко ми ще ми плаща да моделирам, така че ще му правим видео, така че хора моите ме, които видят и гледате повече моите. Искам да им платите аз на смета. Аз му обещах, че ако имам доста лайка и доста гледам, доста абонати, ще му плащам. И хора, последния ми стар дроп. Аз ще го моделирам. Епик, митик! Лузър. Сега хора, Какво направим? малко проблем само. Ето, готово. Сега чакай да включа моята ръпуска. Той малко... Айде бе включи. Ето хора, неговия Леон, 25 ранг. Усили си това. Ето, сега ще му ги отваряме. Леон 25 ранг има. Да, аз почвам. Ужас. Пробвай накрая с 5 пръста. Дай ти. Ужас. Не можа да го отсиля. Нямаш никакъв късмет. Имам. Митчик ми се падна. Ми да, вие Последния ли? Дай му. Епик. Аз няма ще получи късмет. Ай, това е нас. Чао хора. Чакайте да се обгрижна.